Двубоят днес завърши 0-0 за наша жалост, започва коментара си след срещата старши треньорът на врачани Сашо Ангелов. Той отличи в матча играта на защитата и вратаря Яначков. Нищо градивно напред. Защо се получи така? Ами, това не е качеството. Това не е качеството. В добре организиран отбор, който говоря за отбора на Лудогорец, който добре организиран защита. Но не можахме да намерим просто пролука в тяхната отбрана. Имаше моменти, но не мога да кажа, че с някакви голови положения. Като цяло мачът върви в едно русло. Не можа да се промени, но отдавам заслугата и на добре организирания отбор на Лудогорец, които се опитваха да разиграят топката. Добре. Единственият начин, по който можеш да постигнем победа, е през цялото време да ги пресираме тия момчета, защото знам, че добре разиграят топката. Но, може би и силите не достигнаха и отново говоря. Класа, майсторство и тем подобни. Помощник треньорът на Лудогорец 2 Разград Тодор Живондов коментира срещата така. Матч, който беше преобладаваше тактика. Нашият отбор се опита да играе доста по-разумно и по-умно и да използва определени моменти, с които да спечели матча. Старахме се в отбрана да бъдем винаги един повече от тях. Предварително бяхме подготвени за това. Затова и днес играхме с трима централни защитници. Не бяхме изненадани, но и играхме с нужното уважение. Винаги има какво да се желае. Лудогорец е отбор, в който целите винаги са високи. Може би трябва да има по-добро притежание на топката и определени ситуации трябваше да се изиграят доста по-умно. В неделя 30 април врачани гостуват на съимениците си от Гълъбово в директен матч срещу основен конкурент за оцеляване в групата. Двубоят започва от 17 часа.